Показах си суратя, показах си краката. Дойде време и да ви засипя с приказки. И да ви разкажа за всички проекти в градината от най-различно естество и с най-различни подизпълнители. Това е проектът на кучето. Направи си наблюдателница. Ето, откършило е клоните. Яко, оттъпкал е, за да може да се навира. Ето тук и да се ухти. Котката също се възползва от проектираното. Са материалите за проекта накови си сам сачак, защото майсторите не ти го довършиха. Обаче, тъй като върчетите имат друг проект и са свили суматия си гнезда под стрехата, общо взето този проект се остава неосъществен и арабците го ползват за тоалетна. Зад къщата е проектът направи си къщичка за натурии, които се оказва, че не се побират в нея. Има доста натурии отвън. А пък, тъй като аз и децата сгубявахме къщичката и сме майсторчета, така я сгубихме, че не можахме да изсложиме вратата. И сега къщичката е без врата. Но за сметка на това, в конкретния момент е изключително добре подредена, защото мъжът се беше заел и изхвърли доста боклуци, така че да, този проект ще бъде в добър вид. Е тази стойка за инструменти, които бяха натъпканите в къщичката, но тъй като оттам се вадеха много трудно, като се събере на турия, моята умна руса глава измисли да стоят така, което въпреки всичко май не е най-доброто решение, защото ако дъжда пръска от север, се мокрят. И разбира се, още довлечени палети за още неосъществени проекти от типа на пейки и диванчета. Още една клетка от компоста и те така. А това тук е може би първия замислен и неосъществен проект, когато бяхме решили, че Брунчо ще бъде затворен заграждение, за да не нанася погроми по градината, и бидоха довлечени колци и мрежи от Търговище с идеята да се направи заграждение и да си има къщичка, но този проект не стигна до развитие, но пък част от този проект влезе в друг проект. Тук пък съжителстват няколко други проекта. Проектът ми да си суша дрехите на слънце, който трудно осъществим, тъй като вятъра размята тая сушилка барабар с прането из целия двор. Това обикновено доста духа и под която и страна на къща да я сложа, или я усират върбчетата, или вятъра ме събора от дрехите на земята. До него е проекта за една повдигната леха, която стои от доста време. Направихме други нови. Тази така и не съм решила къде да я сложа. Малко вече е понавалял дъжда, но нищо. Може би ще отида някой ден за някакви салати горе. Ще я мисля. Проектът довлечи кашони от работа, за да си покриваш духите и пътеките. Проектът посей си картофи саксия, който пробвах една година, но резултатът не беше зашеметителен и сега саксията стои празна. Стойка за лейка. Проект. И ето го най-великия проект.
Огради си зеленчуковата градина с сериозни колчета и бетонни стъпки и сериозна ограда, за да може Кучо да ни пикае в посевите. Този проект заслугата е на Мажо. Изключително доста време се занимава човека с помощта на уреди от приятели. Успя да скръпи една много прилична ограда, дори да й направи 3 въртички. И сега Кучето стои наказано извън зеленчуковата градина. А тя се чувства доста по-добре без неговите навеси. Наказан си, нали? Това е проектът ми компост. Първоначално беше една купчина ето тук. После си играх, ситих, местих. Мъжо ми скова една клетка. Пълним я втора клетка. Продължавам да пълним. Тук са ми дивите растения, макове, слезове, бял трън. Да ги закачам към проекта компост. Нали, планирах да има и трета клетка. Все още може да бъде осъществена, ако не решим да го местим някъде другаде. Че общо тук доста го дъни слънцето през лятото. Този варел беше част от проекта, който идеята беше да изгориме корените на троската. Но тъй като лятото тук става голяма жега и има опасност от пожари, общо изгорихме 2 шепи троските и се отказахме за сега. Другият ми тази годишен проект е гробищния парк. 4 парцела, южно изложение, красива гледка. Да ни дава Господ. Значи, повдигнете лихи 1 на 2 м, направо съм оцелила размера. Пътеките покрихме с картон. Част от тях ги засипах с един талаш, като взехме от едни хора до работа. Но той първо много се разпрашаваше, после подгизна и се сплёкна. Но пък за сметка на това повдигнатите лихи, когато сме посяли, за сега расте добре, че и от компоста, явно и от всякакви птици и ветрове, която се разсяват турти и предполагам манголт, защото не мисля, че е цветло. Тези големите листа, слонския ми чесън, опънатото капково е пълно с турти, дори и копър има, латинки. Така да е, тези лихи очакват тях да бъдат посети. Чушки и пътладжани тия дни. А пък, тъй като планирам да отглеждам тикви, щерката каза, че за Хелоуин спокойно мога да си барна един тематичен парк. И до гробищния парк се намира един мини проект, който може да мине и към самораслиците. Това е премести си тиквите, пораснали на компоста. Точно в центъра му бяха израснали милите поле за живот. Преместим тук в една дехичка, която така имам, че смятаме да сложим няколко тикви. И те се борят. Да видим какво ще се получи. Следващия проект е склончето с медоносни цветя, които си бях поръчала от един сайт, няколко пакетчета. Не можах да разбера какви са точно, всякакви тюрлии. И ги посяхме на този склон между двете градинки. За щастието се виждате, израснаха така на ивички. Къде успях да ги оплевя от плевелите, къде не.
но пък си растат. Почнаха вече да цъфтят някакви бели цветчета от тях. Идея си нямам какви са. Тук това жълто не съм много сигурна, че от цветовете, защото малко ми плъска на дива ряпа, но пък го има на няколко места по склончето, така че кой го знае. Така, това е медоносния ми склон, който ще трябва да привлича опрашители. И помните ли проекта с неосъществената кучешка ограда? Ето ги, 4 метални колчета бяха веднага пренасочени към най-новия градински проект. Да направим една по-сериозна стойка, на която да си закачим за сенчущата мрежа. Че миналата година я превързвахме към колчетата и беше голямо лашкане, хвърчение, откачане, опъване и късане. Чудя се как с някоя буря буквално не излетя в комшиите барабар с колците и доматите. Сега е доста по-прилично. Металните колчета са доста по-високи от дървените. Може да се наложи мрежата да я връзваме с стълба, но пък са доста стабилно забити и надявам се да вършат по-добра работа и изглеждат доста по-добре. И още един тазгодишен проект. Вигвама за краставиците, който направихме с оградни пана, застопорен с колчета. Малко моята топчеста особа трудно ще минава от тук. Може би ако препълзявам по земята, ще успея да се провирам, но те нека да пораснат. Так, живот и здраве, ще намерим как да ги берем. Краставиците. И ето ги пластмасите от проекта на тия, дето са правили покрива на къщата и улиците. Обаче, тъй като тези пластмаси са проектирани на пречат на птичките, така твърдо съм решила, че не искам да преча на птичките, преча на кучето. С надеждата да успея да си гледам цени, без да ми разрови градинката. Че ето е последната арт инсталация. Ето го и артиста. Тези пластмаси използвах и в другата си градинка, където също големия кърт се окопаваше и почти бях изписала една трибуквена дума Ху. Можеха да ги четат от космоса моите любовни послания. И още един проект Стоунхендж. Огради си златинки, всички дръвчета и градинки с павета. Жената каза, мъжа пали колата, за където няма павета, се купуват камъчета. Като ни треснат с бомбите, да имат мишени. Проектът на лястовичките пък вероятно е да усерят цвета. А пък мъжо бърка смръдлив кукоше проект за Тор. Проектът на котката е да лежи. А проектът ми за мъжо е да изпълнява моите проекти. Макар че човекът има друг проект. Ребърца на скара. Проекти да искаш.
О, не. Може виждаме със сянката. И размята тъй. Проекта. Значи тук са събрани няколко други, спирам го. Бруно, виж тук, виж. Ама стой там, бе. Клюкарка от плас. Хвърляме всякакви трибуляции, отпадъци и те така. Мъжа ми е хвърлил тук някакви банани с лепки, трябва да ги махна. Анатема. Ето го махвай.